На 21 години съм. Занимавам се с коне вече от 5 години. Тук откакто дойдох при татко. Това е моята страст, моето призвание да бъда конярка. И колко кончета отглеждате? Отглеждаме към 60 коня и татко има още някой друго конче за него. Нашите коне са порода каракачански коне. Това са стара българска порода, от хилядолетия е живяла в Балкана. Те са се справяли с болести, с лоши метеорологични условия и именно нашите коне сега тук са в развъдна програма за автохтонна порода коне. Животните се групират в стада според това кои кобили от кой жребец се оплождат и спазват вътрешна иерархия помежду си. Като се роди едно женско конче от този жребец, например, като стане вече като има вече полова зрялост кончето, жребеца нарочно гони го кончето, ще го изяде, ще го изгони, само и само да не е при него, да отиде при другия жребец. И така и другия жребец, и по-другия. И трите жребеца работят на този принцип.